Здравейте! Това са готварските видеокурсове на Лифтолифт. Днес ще ви покажа как бързо и лесно можете да приготвите домашен ванил сладолед, съставен от естествени и полезни за вашето здраве продукти. Самите продукти са наистина малко. Това са половин литър течна пълномаслена сметана, мед, с който ще подсладим на вкус, хубаво е медът да е домашен, 2 яйца и 2 ванилии. Приборите, които са ни нужни, също са малко. Това са чаша, буркан, 2 лъжици и пасатор, с който ще разбъркваме сместа. Нека започваме. Първата процедура, която трябва да извършим, е всъщност най-трудната от цялата рецепта. Нужно е да отделим яйчните жълтъци от белтъците. За целта счупваме внимателно яйцето и прехвърляме жълтъка между двете половини на черупката, докато белтъка се отдели. Нека демонстрирам. След като белтъка се изтече, поставяме жълтъка в буркана и отделяме ненужните черупки. Повтаряме процедурата и с другото яйце. Това, което ни остава, е да добавим течната сметана. И да сложим няколко лъжици мед. В зависимост от меда, нужното количество ще е различно. Затова меда се добавя винаги на вкус. След като добавим някакво начално количество, трябва да разбъркаме добре с пасатора. След като разбъркаме, е нужно да опитаме какво сме сътворили. Ако преценим, че сладоледът е достатъчно сладък, е нужно просто да го затворим и да го сложим в фризера, за да се охлади. Ако има нужда от още мед, добавяме мед и отново разбъркаме. Имайте предвид, че след като сладоледът се охлади, той няма да е толкова сладък, колкото в момента. Затова винаги слагайте малко повече мед от дозата, която ви се струва за нормална в момента. Пожелавам ви приятен апетит и не прекалявайте с сладоледа. Довиждане! Здравейте! Всъщност, пропуснахме една малка подробност. Трябваше да добавим и 2 ванилии в сладоледа, за да може той да е по-ароматен и по-вкусен. Така че ще направим това сега. След което отново ще разбъркаме.
Сега вече наистина сме готови с нашия сладолед. И отново приятен апетит!